Пандемичната обстановка засегна сериозно пазара на наемите в България. Една от основните причини е драстичното намаление на заетостта на имотите за краткосрочен наем, които се ангажират от туристи през платформите, които предлагат тази услуга. Това съобщи председателят на Национално сдружение недвижими имоти Добромир Ганев. По негова информация, заради намалелите туристически пътувания, много от нощувките не са се състояли. Това е създало ситуация, в която тези имоти са се пренасочили от пазара за краткосрочен наем към този за дългосрочно отдаване. Друга основна причина за отлива на наемателите е преминаването на студентите към дистанционно обучение и връщането им по родните места. Според Ганев, в последните месеци много наети жилища от студенти са били освободени. Експертът е категоричен, че в последната година се наблюдава сериозен спад на цените на наемите. Със сигурност има спад от около 10%, въпреки че за цените на наемите не се води официална статистика, коментира Добромир Ганев. Според него един от начините за намаляване на натиска върху наемния пазар е предоговарянето на цените на наемите в краткосрочен или дългосрочен план.